Ника. Това какво е, мамо? Кенгу ли? Да. Да, му казвам, бум, няма страшно. Я ми казва и кой... Хиена, да. Как прави хиената, мама? Точно така. А това е носорог. Динозавър, друг вид. Туту! Туту, да. Започвай в кутията да нарежеш, защото ще се напълни багажник. Айде, берем. О, лисица! Ей, там в кутията събирай, мама. Другото? Беби и тати, нали? А това какво е? Тати! Тати ли? Мама! Мама пиги! Не става ли? В кутийката, мама! В кутийката! Не! Добре, ето става. Беби! Беби пиги! Да, беби пиги! Браво. Да. Друго какво има, мамо? Знаеш ли другите животи, как се казват? Ами покажи нещо, което знаеш. Нечо. Кокошка. Кутийката, мама? Не. Добре. Какво друго има там, което знаеш? Не.